Уважаеми гости и слушатели, приветствам ви с добре дошли на епизод 2 от подкаст студиото и шестото поредно събитие от сезон 5 на Startup Academy. Аз съм Айтен Сача, председател на Клуб на Мениджъра, и за нашият екип е чест да сме отново тук заедно с вас на поредното впечатляващо събитие. Наличието на идеи, креативни студенти, докторанти и преподаватели са нашата най-голяма мотивация, с която продължаваме да развиваме и надграждаме Startup Academy. Създадохме Startup Academy с идеята да подпомогнем бъдещите предприемачи, като концепцията включва провеждане на публични лекции и обучения от представители на бизнеса. Много хора изпитват нуждата, че имат нужда от подкрепа, от менторство, от това да чувстват, че има някой, който оценя положително тяхната идея и ще им съдейства с реализацията на практика. Тази подкрепа е много важна и бих казала ключова, за да увеличим предприемаческите инициативи, за да съдействаме за подобряване на българската предприемаческа култура, което е и фактор за развитие на националната ни икономика. В серия от безплатни публични лекции на Startup Academy срещаме студенти и преподаватели от Пловдивския университет с успешни предприемачи, защото добрият пример е зареждащ, мотивиращ и създава увереност, а добрият пример съществува. Запис на всички публични лекции може да гледате от сайта на Офиса за технологичен трансфер и YouTube канала на Клуб на Мениджъра. Екипът на Офиса за технологичен трансфер, Клубът на Мениджъра и Студентски съвет с помощта на Пловдивския университет сме щастливи, че имаме възможността да надграждаме знанията на всеки, който желае и търси своето развитие. Благодарни сме за посветеността на всички съорганизатори на този форум. На първо място това е ректорът на Пловдивския университет, под чийто патронаж се провежда и сезон 5 на Startup Academy и конкурсът за най-добър стартъп проект. Екипът организатори и част от тях, разбира се, са Офиса за технологичен трансфер на Пловдивския университет, който работи целеустремено за изграждане и развиване на предприемаческата екосистема в университета. Екипът предлага разнообразни възможности и програми за финансиране на стартъпи на студенти и докторанти, комерциализация на продуктите и активна комуникация с бизнеса. Студентски съвет е част от съорганизаторите още от първия сезон на Академията и съдейства за организацията, както и осигурява паричните награди за конкурса за най-добър стартъп проект на Пловдивския университет. Клуб на Мениджъра, на който имам удоволствието да съм председател, с всичките си действия непрекъснато подкрепяме, организираме и популяризираме различни инициативи в полза на студентите от Пловдивския университет. За пета поредна година имаме възможността да сме инициатори на Startup Academy. Събитията от сезон 5 са под наслов "Иновации в растеж", тъй като Пловдивския университет е един от изследователските университети в България и е на лидерска позиция по създаване на иновации, патенти и полезни модели. Целият екип влагаме сърце и много усилия, за да се случват тези специални събития за семейството на Пловдивския университет. За да не изпуснете нищо от нашата дейност, може да последвате страниците на Клуб на Мениджъра в Facebook, Instagram, TikTok и YouTube, както и специализираният сайт и Facebook страницата на Офиса за технологичен трансфер. Наши първи гости в сезон 5 бяха Петя и Стоил Пълхотеви, които ни разказаха истории за успехи и провали, как отново да се изправим и да продължим. Във второто събитие от пети сезон наш гост беше госпожа Мариела Балчева, управител на оперативните дейности в хотел Даблтрий Пловдив. На 18 февруари за пръв път трансформирахме Startup Academy и създадохме подкаст студио, в което ще се опитаме да изпълним със съдържание слогана на петия сезон, а именно "Иновации в растеж". Нашите първи гости в подкаста бяха доцент доктор Димитър Деков и доцент доктор Мина Ангелова, които са част от екипа на Офиса за технологичен трансфер към Пловдивския университет. На 12 март поставихме началото на състезанието HR Rush for Practice, в което студенти от водещи български университети ще прилагат знанията си по управление на човешки ресурси, ще надграждат умения и ще трупат компетентности.
Днес от 10:30 часа проведохме събитие с гости доктор инженер Дочка Василева от Фонд на фондовете и господин Ивайло Иванов от компанията Founder Institute. Те ни представиха възможности за финансиране на стартъп проекти. Сега продължаваме с нашето подкаст студио, като наш гост е Йоан Анастасов, който е инфлуенсър, стилист и има собствен бранд. Здравей, Йоан, добре дошъл, как си? Здравей, леко съм притеснен. За пръв път ми се случва да съм на сцена и да съм обект на съдържанието така, но със сигурност се чувствам много добре, въпреки че съм притеснен. Много се радвам. Надявам се моите въпроси да не те притеснят допълнително по време на нашия разговор. Ще съм честен с тебе. Възможно е да ме притеснят, но това е хубаво да излизам от зоната на комфорт. Търсен ефект е. Ами ще се опитам да те изкарам от зоната си Добре. на комфорт. Няма да те накарам да се чувстваш много неудобно, обещавам. Добре. Тъй като започнахме нашия разговор с твоето представяне, че си инфлуенсър, стилист и имаш собствен бранд. На скромните години, които си, може ли да ни обясниш за нашите зрители и слушатели как започна твоят път към модата и социалните мрежи? Пътя ми към модата смятам, че е започнал още от много ранна детска възраст. Интересувах се от това как изглеждам, да съм модерен, да съм стилен. Имам родители с така гардероби подбрани стилни и мога да кажа, че това ми е било като пример, но не съм го приемал на сериозно дълги години и реално мисля, че по-миналата година, след като се прибрах от Виена, окончателно в България, тогава реших, че искам да захвана по-сериозно това, което ме движи и гори вътре в мен. И реших, че трябва по някакъв начин да покажа чрез социалните мрежи какво правя. И така започнах да качвам съдържание. Съдържанието беше от типа Get Ready With Me, което е просто, нали, как си подбирам дрехите, тоалета за деня и стана всъщност малко по малко популярно това съдържание, така че реално това беше пътя ми накратко към инфлуенсърската ми кариера. Модата винаги е била част от мен, както казах, и всъщност това, което правя да подбирам тоалетите си е да стилизирам себе си и започна да се забелязва с времето от различни хора. И съответно ми се даде предложение: абе ти защо не си ми стилист за една фотосесия? Моя позната. И казах: добре, а какво е стилист? И така всъщност на Прима Виста бях стилист на една фотосесия с нея. Хареса ми, видях, че има хляб в това, че няма в България някой, който го развива по начина, по който може би ми се искало на мен да го видя. И реших аз да съм този човек и да му дам шанс. Ти просто намери нишата и действа в правилния момент. Имаш период, в който казваш, че си прекарал известно време в чужбина. Това по някакъв начин повлия ли на начина, по който виждаш модата и творчеството? И каква беше причината за твоето живеене в чужбина? Със сигурност повлия. Със сигурност беше нещо ново за мен. Причината е, че реших да следвам архитектура във Виена и съвсем честно казано беше много трудно от гледна точка на това, че никой нищо не ти казва, като отидеш там на място, освен ако не си с познати и приятели, но аз нямах този късмет и просто наблюдавайки тамошния стил, видях, че в България това ни липсва и хората са много по-експресивни, много по-свободни, много по-смели в това как се носят, как се обличат, каква е косата, грима и така нататък. Със сигурност това ми показа, че вижданията ми за външния вид всъщност не са толкова табу, защото в България те бяха приети като нещо много странно. Така че не само ме зареди с смелост и креативна сила,
но и ми показа и нови неща. Да, видях хората как носят различни кройки, различни дрехи и много, много, много различни просто от нас. Добре, а имаш ли някакъв първи момент, в който усети, че хората започват да те разпознават по някакъв начин и да се влияят от това, което правиш ти? Първия път, в който си казах, вау, някой знае кой съм аз, беше когато бях навън с един приятел, хапвахме на една скара до Парадайс в София и едни момчета дойдоха с мен, в смисъл дойдоха при мен, докато бях на масата и ми казаха, извиняй, може да се снимаме с тебе? И наистина дойде като гръм от ясно небе, не го очаквах и естествено, нали, бях много щастлив от факта. Мисля, че момента, в който разбрах, че всъщност не просто ме познават хората, а има значение това, което правя и давам като информация, беше на едно събитие, но в момента не мога да се сета кое. Някой ме видя и ми каза, Оле, здрасти, аз много се радвам да се видим, обаче в момента, примерно, не съм с най-добрия си аутфит. И аз, в смисъл, викам, това не трябва по никакъв начин, нали, да те притеснява. Даже не знам как изобщо е тема на разговор, но, нали, оттам нататък си заговорихме, беше много приятно. Тези моменти се случиха реално наскоро. В смисъл, имаше някакво време, докато стане това, докато ми направи впечатление, но не мога да кажа, че все още съм там, където искам да съм, на нивото, което искам. Чак, аз се притесних, когато се оправях днеска за подкаста, дали ще съм достатъчно стилна, защото срещу мен ще стои стилист все пак. Обаче мисля, че съм се справила добре. Да, мисля, че се справим много добре. Особено и очилата, които беше добавила. Сега не можеш да си с тях, нали, в момента, но много, много добре се справила. Благодаря много. Не са ми платили да го кажа това, наистина много добре се справила. Благодаря ти. Това да чувстваш, че вече някой те разпознава, част ли от това да бъдеш инфлуенсър? И всъщност въпросът ми отива на там, че професията инфлуенсър реална ли е или е просто някаква модерна дума за популярност в интернет? Тренд сред младите, да кажем. Професията инфлуенсър е толкова професия, доколкото човека, изпълняващ я приема като такава. Тоест, това може да е... С това можеш да си изкарваш прехраната със сигурност. Не само в България, ами и по цял свят. Но смятам, че погрешно сме разбрали и какво правят инфлуенсърите. Това не са просто лица, които са на фида ни в Инстаграм и са по някакъв начин привлекателни или задържат интереса и вниманието ни. И не са просто хора, които стават сутрин и си казват, днеска ще снимам това видео и така. И това ще е. Реално зад кулисите стои много дълга подготовка, когато наистина го приемаш като професия. И познавам хора, които се занимават изцяло само с това, издържат се изцяло само от инфлуенсър професията. Това са хора, които стават сутрин в 4:30, 5:30 сутринта, за да си свършат всички ангажименти, да си разпишат сценариите, да анализират своето съдържание, да се свържат с различни брандове, да напишат различни имейли, които трябва да са примерно с предложения за колаборация, съвместно, нали, партньорство, дългосрочно, краткосрочно. Тоест ти, когато си инфлуенсър, ти създаваш и кино до някъде, но просто не се приема все още толкова на сериозно, тъй като го виждаме в ръцете си всеки ден и постоянно има хора, които го практикуват, но хората, които го приемат като професия, си личи по резултатите, които имат, че за тях наистина е това. Не казвам, че може да стане веднага, но със сигурност инфлуенсърството може да бъде професия, стига да се вземе на сериозно и да се третира като истинска работа. В смисъл, 8 часа на ден, анализи, сценарии, заснемане, повтаряне, анализираш видеята, информацията, всичко.
Така че, накратко да, може да е професия, не е просто измислено. Ти даже отговори на следващия ми въпрос, какво стои зад кулисите в това да бъдеш инфлуенсър. И всъщност това много ни помага на нас като зрители, които наблюдаваме най-различни хора, инфлуенсъри по време на ежедневието си в интернет и си отговаряме на въпроса, тези хора наистина се занимават с нещо, което е важно за тях. Те се развиват всеки ден и имат някаква стратегия. Както казваш, не всичко става в началото, обаче с правилната стратегия, анализи и така нататък, това са едни умения, които не всеки човек притежава. Всеки човек може да се снима, може би, обаче не всеки човек притежава уменията това да анализира каква е аудиторията и да им предостави такова съдържание, от което те изпитват нужда. Има ли как да изградим доверие към нашата аудитория и това всъщност как се случва? Случва се, според мен поне, по същия начин, по който в момента аз се опитвам да изграда доверието на зрителя, който гледа нашия разговор, като съм истински. Когато ти кажа да, притеснявам се, когато си позволя да пусна някъде шега или нещо такова. Тоест, бидейки автентичен, ти можеш най-лесно да изградиш доверие с аудиторията си и това смятам, че е стъпка едно и е най-важната, защото ние сме разбрали кое не е истинско. Пренаситили сме се с фалшив контент, с перфектни лица, перфектна кожа, перфектни двойки и така нататък. И когато ти показваш не само човешката си страна, т.е. нали, да казваш моментите, в които са ти трудни, да се показваш пред камера, дори когато не изглеждаш възможно най-добре и така нататък. Също, когато говориш съвсем открито за живота си. Не казвам, че трябва да споделим личния си живот изцяло. Напротив, винаги трябва да има една бариера, но това да си свързан с аудиторията си е също да разбираш и нуждите им. И когато, не само когато ти показваш себе си, ами когато търсиш и това, което те искат, тогава мисля, че се постига този резултат. А това се търси чрез не само анализ, ами и когато някой отговори на твоя стори, когато някой коментира, когато видиш някакъв интерес от човек от твоята аудитория, ти трябва да му върнеш. Не просто да отговориш с плосък коментар под твоя пост или когато някой ти отговори на сторито о, вау, това е много готин фит, нали, давам в случай личен пример, и аз да кажа, много ти благодаря, ами по-скоро бих написал благодаря ти, кое ти харесва от фита. Има ли нещо, което примерно не ти харесва? Имаш ли такъв стил ти? Носиш ли ти какво носиш? Завързваш разговор и малко по малко даваш шанс на аудиторията ти да те опознае отделно чрез отделни малки звена, които са хората, които все пак събират смелост за да ти пишат, защото явно и това е доста притеснително. Мисля, че това е накратко. Добре, как според теб инфлуенсърите промениха начина, по който брандовете комуникират с аудиторията? Защото виждаме всякакви продукти, като стоки и услуги, които се рекламират от инфлуенсърите напоследък все повече. Как инфлуенсър маркетинга навлезе толкова силно в маркетинга и в рекламата? Смятам, че всеки инфлуенсър е съобщение скрито в групата от хора. Тоест, те промениха маркетинга, защото дадоха възможност на брандовете да интегрират себе си измежду хората наистина там. Защото преди социалните мрежи рекламите са били по телевизията или в писмен вид, смисъл, списания, вестници и така нататък. И сякаш брандовете, всичките фирми, корпорации, бизнеси са стояли отвъд една стена. Тоест, ти си ги виждал само в перфектния им вид. И тогава, когато се появяват инфлуенсърите и хората, които биват наричани също бранд амбасадорс, тогава маркетинга става и малко по-агресивен, защото всеки се бори за това дадена личност да бъде видяна с техния продукт. И смятам, че това даде на брандовете възможност да изградат повече доверие измежду хората, които ги консумират, измежду тяхната аудитория, но и също така направи
пазара много свиреп, пазара за рекламни лица. Защото преди са били просто модели, а сега са хора, които реално живеят с продукта и те го вкарват в ежедневието ти, те го оставят в подсъзнанието ти, когато примерно се сетим за... Сега не искам да давам примери с други брандове, но всеки от нас се сеща за някой бранд, който свързва с дадено лице. И това е много опасна игра, защото може да изиграе лоша шега. Тоест, брандовете много рискуват също така, защото ако утре, примерно, не знам, измислям си, Rolex снима с Том Холанд, ако Том Холанд направи следващия месец някой много голям гаф, Rolex веднага понасят също удар. И смятам, че ги направи и по-уязвими брандовете, но и в същия момент много по-стабилни, когато направят правилния избор за инфлуенсър или за бранд амбасадор. А как един инфлуенсър избира с кой бранд да работи? Как си подбира брандовете? Според съдържанието ли? Аз лично смятам, че трябва да се подбират според съдържанието, както казваш ти. Една част от инфлуенсърите ги избират спрямо платежоспособността на бранда. Тоест, ако аз съм избрал да правя много пари като инфлуенсър и искам да се изхранвам основно от това, ще таргетирам само брандове, които могат да ми платят хикс сума пари. Това е единия начин. Виждаме прекалено много инфлуенсъри, които рекламират всичко и гледат да са навсякъде, с всеки бранд и така нататък. Това не е много хубаво, естествено. Това примерно отнема от доверието в инфлуенсъра, но има и други, които го избират спрямо съдържанието им, както казваш ти, и спрямо личните им интереси. В случая, пак ще дам личен пример, наскоро ми предложиха колаборация, съвместна работа с бранд за вафли. Няма да казвам кой е, но бранд за вафли. При което аз им казах, хора, да, ще ми платят хубави пари, но аз не ям вафли. Тоест, гледам да избягвам, примерно, да консумирам захар. От гледна точка на това, че, примерно, инфлуенсърството може да ми даде много финансова свобода, половината ми колеги ще ми кажат, какво ти пука, снимай с тази вафла, 5 пъти ще я ядеш, примерно, за този месец в някакви клипове и чат-пат трябва да си я носиш със себе си навън. Обаче, ако аз рекламирам нещо, което не съм, тогава колко автентично и важно ще е моето мнение, когато го давам по даден въпрос или когато искам да изкажа нещо. Така че лично аз избирам втория вариант, да избирам брандове базирани на това какво вкарвам аз в живота си, как го живея и с какво се занимавам. Но другата опция, която избират много от колегите ми е просто, окей, те плащат много пари, супер, да, ще намеря как да ги вкарам в моя контент. И да. Да, някои неща просто не резонират с теб и това какъв човек си, не в реалния живот, в социалните мрежи, като за какъв се представяш и какво съдържание имаш. И точно там е разликата и да се намери баланса между автентичността и рекламата. Ти по този начин не успяваш да го намериш, просто да избягваш неща, които да не резонират с теб и да работиш само с... примерно брандове, които са в твоята сфера. Опитвам се. Това е метода, по който се старая да работя. Имам 1-2 партньорства с бранд, който е на практика извън сферата на модата, но е за skincare. Тоест, грижата за кожата, смятам, че всеки втори може да я рекламира, защото всеки втори в днешно време поддържа, поне се старае да си поддържа кожата. Но смятам, че пътя поне към успешния профил е изграден точно от това и да намираш баланса между живота ти, това, което си като образ в истинския ти живот и това, което си като образ в социалните медии. Старая се всяко второ партньорство с някой да ми бъде повече към това, което мога да изнеса и извън Инстаграм. Защото все пак утре други ден някой ще ме види на улицата, ще ме срещне. И тогава, като не съм човека, който си свикнал да виждаш в Инстаграм, ще стане много объркващо. Да. Кои са според теб най-големите грешки, които компаниите правят, когато работят с инфлуенсъри и им предлагат разни продукти, които да рекламират? Това е добър въпрос.
най-големите грешки, не мога да кажа, че компаниите допускат толкова грешки, колкото по-скоро неща, които правят лошо впечатление. Най-неприятното е, когато искат да работят с теб на база бартер. Тоест, ти няма да получиш пари за това, че си рекламирал продукта, но ще получиш продукта. Сега, не всеки би избрал това, не всеки, който иска да се занимава с инфлуенсър професията, би избрал това, защото на моменти просто самия продукт не си струва да отделиш време, усилия и така нататък. Но това, което ми е направило на мен лошо впечатление, е също желанието да ти се плати, да се плати възможно най-малко. И има един трик, който се използва от големите корпорации. Те ти казват, дай ми своя хонорар за едно видео в TikTok, едно видео в Instagram, 3 поста в Instagram и еди колко си сторита. И ти си казваш, окей, нали, това е много съдържание. Аз, ако ми ги искат отделно тези неща, сигурно ще таксувам много повече пари. Но си казвам, нали, окей, сега в случая, понеже са повече, го правим като бъндъл, като пакет. И казвам, примерно, добре, цена за TikTok видео толкова, цена за Instagram видео толкова. И те, нали, пращам им го имейла и след няколко дена се връща отговор. Добре, искаме само това. И т.е. ти вече си дал ниската цена, защото те знаят, че ще дадеш по-ниска цена по този начин и това доста често го прилагат като трик. Така че бих казал, грешките им са тези към инфлуенсърите, а към аудиторията бъркат с това, че много често залагат на имена, просто защото те са големи имена, а не защото резонират с своята аудитория. Като актьори виждаме да рекламират какво ли не. И това се използва само защото пред борда накрая се представя, нали, една таблица и казват, ето ние сме инвестирали толкова пари в реклама, толкова сме дали на инфлуенсъри, но този инфлуенсър има еди какъв си рич, той стига толкова хора, така че трябва да сте доволни. И те са доволни, но нали, в крайна сметка не постигат нищо, не интегрират себе си в обществото или в тази малка общност, която трябва да таргетират. Да, понякога не са важни толкова цифрите, до които си достигнал, споделяйки съдържание, а по-скоро от това колко хора са видяли всъщност продукта и са си казали, ето това е моят продукт и са си го закупили и после има последващ процес, като повторна покупка, препоръка на приятел и така нататък. Ето, според мен, това е по-ценното. Дори да си с 5-10 хиляди последователи, а не с 100 хиляди, важно е доколко хора достига всъщност реално продукта. В днешно време много се говори и за личен бранд. Какво всъщност според тебе това да имаш личен бранд? Личен бранд е това каква стойност има името ти. И зад какво стои зад името ти. Тоест, личният бранд, колкото е по-силен, толкова повече можеш да продаваш чрез него, а за да е по-силен, трябва повече хора да ти имат доверие, което ни връща обратно на няколко въпроса назад, когато казах, че според мен трябва да сме автентични и да не избираме да се рекламираме, нали, да се обвързваме с много брандове, защото така губим от личния си бранд. Не знам дали мога да споменавам имена, много искам да ти дам един пример като въпрос. Чувала си за Наум Шопов? Да. Така, какво знаеш ти за него? В смисъл, знаеш, че е актьор, предполагам. Да, и че водиш на предаване. Да. Това знам за него. Да. Ето защото ти си го виждала като актьор, като водиш на предаване. Утре други ден, когато ти попадне в Инстаграм, като инфлуенсър, ти си склонна да кажеш, значи той за да се е съгласил на тези условия, за да рекламира този продукт, след като съм го виждал на толкова много места, сигурно трябва да е добро. И би си го купила само защото си склонна към това да се довериш на Наум Шопов. Но ако те питам кой е примерно Стойко Радоев, не знам дали има такъв човек, измислих си го името, и ти не го познаваш, ако ти изкочи като инфлуенсър, който рекламира съдържанието, дори да има 500 хиляди последователя, ако не си го виждал и ако не знаеш нищо за него, е много по-малък шанс да си вземеш продукта или услугата, която той предлага. И в случая личният бранд
се гради по-скоро с време и доказване във времето. Наистина е доказване във времето и това в каква насока се движиш, колко ясно се позиционираш, където се позиционираш. Дали избираш да си скейтър и едновременно да правиш влогове за фитнес и едновременно да се обвързваш с брандове, които предлагат рамки за картини и спрейове за стени и ластици за скачане. Кой си ти? Тоест, личният ти бранд трябва да отговаря ясно на въпроса кой си ти. И пак се връщаме на автентичността. Автентичното съдържание подкрепя личния бранд, така ли да разбирам? Да, на 100% да. Добре, ти като млад човек, който се занимава с това, какво би казал на твой приятел, който иска да започне да създава съдържание в онлайн пространството, или на мен, например? Откъде да тръгна аз? Как да започна своя път? Това е интересно. Не веднъж ми се случва. В последно време хората покрай мен искат да създават съдържание, започва да им става интересно. И какво бих те посъветвал? На първо място да намериш в какво си добра в ежедневието ти, да е нещо, което можеш да правиш, ако не всеки ден, през ден. Дали ще плетеш чанти, дали ще четеш книги, дали ще гледаш филми, дали каквото и да е. Ако щеш да си добра в нареждането на паркет, ако можеш да наредиш за един ден, примерно, една стая, бих ти казал да се фокусираш върху това нещо, да започнеш да си заснемаш процеса за себе си и снимайки го за себе си, може би да не кажа веднага, но почти веднага да започнеш да го качваш. Защото тогава, още от създаването на YouTube, по принцип това е била идеята, да си водиш видео дневник все едно, когато качваш съдържание там като влогър и това дава възможността на хората да те опознаят в твоя процес, в който ти опознаваш себе си. И смятам, че това е най-силното качество, на което можеш да заложиш, особено като нещо в начало. А защо да е нещо, което да можеш да правиш всеки ден? Защото всяко начало в Instagram изисква много контент. Това трябва да можеш всеки ден да го снимаш, да го обработваш и да го качваш. И наистина в продължение на поне 2 месеца. Поне 2 месеца трябва да можеш да го правиш всеки ден. Така че това би бил съвета. И въобще да не ти пука за мнението на хората. Това е следващия съвет, който... Ще си говорим за критиката в социалните мрежи, но преди да говорим за това, ти си собственик на твоя бранд Project Site, нали? Да. Как се роди идеята ти да създадеш бранд? Тъй като все пак тук говорим, нали, за предприемачество, за стартъпи, за идеи, това ни е интересно, нали, нашата публика да разбере как всъщност се ражда една идея и как се реализира. Добре. От много време съм с тази идея. Още много време преди да го създам изобщо. Я имах идеята за създаването на нещо свое, собствено и, нали, съответно като човек, който се интересува от мода, първото нещо, което идва на къла е бранд. А пък и когато бях малък в гимназията, беше доста популярно да имаш, нали, тогава почна да става все по-популярно, да имаш бранд. Те се завъртяха да имаш бранд и да си браснар. Това бяха двете неща, които със сигурност набраха много популярност. Всеки втори имаше тениски. И първоначално реших просто да пробвам. Старо име има бранда, което, нали, не много хора го знаят. Пробвах, видях, направихме няколко тениски, спрях. И след това една вечер, за да е възможно най-кратко и да ми проследиш мисълта, един мой познат имаше обувки, които реши, че ще изхвърля. За мен не трябваше да ги изхвърля, защото плътът от тези обувки беше много специален. И му казах, остави ми ги, аз ще направя нещо от тях. Той ми ги остави и аз уших маска от тях, балаклава, така, където ти се виждат само очите. Получи се страхотно, много ми хареса, много беше ефирна, всички много я харесаха и си казах, добре, аз мисля, че искам да правя такива маски и да продължавам. След като направих няколко, се замислих, добре, аз
като артист трябва да мога да си продавам изкуството. Как ще го продам? И започнах да се интересувам има двама гурута, които мога да кажа за това как да маркетваш изкуството си. Те са Крис До и Фарел Уилямс. Те са наистина много, много добри в това, което правят. Идеята беше, че исках да разбера кой в обществото носи маски. В смисъл, все пак, нали, трябва някой да ги купува, аз трябва да се запозная с този мой клиент. Но не можех да се сета за почти никой, който съм виждал с маска. И тогава ми изникна в главата, добре, трябва да е някой, който, нали, да иска да си скрие лицето. Следователно сигурно прави нещо, което не е много, не е точно законно, но да, не е желателно да му се вижда лицето. И се сетих за скейтерите и графичиите, защото те са част от уличната мода. И така всъщност се роди идеята за Project Cited. Казах си, добре, аз искам да създам бранд за тези хора, за да може от моя бранд те да започнат да си купуват моите маски. Тоест, цялата идея беше да си купи някой маската, а не да стане бранд с тениски. Но, нали, след като мина малко време, създадох логото, създадох визията, изчистих си я в главата и си казах, добре, това реално наистина може да започне да се случва. И реших, че прочетох на Virgil Abloh част от съветите в един сайт, той си има Free Game, се казва сайта. И започнах да действам горе-долу по неговия метод. Тоест правиш тениски с голямо лого, даваш ги на хората, които да ги носят, да ги презентират и да можеш да ги отпечатваш в подсъзнанието на хората. И си мислих, че ще е много лесно. Оказва се, че е много трудно, защото този бранд започна миналата или по-миналата година даже. И чак сега започнах да натрупвам някакви продажби наскоро. И то все още част от тях са благодарение на личния ми бранд, а не на Project Cited. Като процес, мисля, че изглежда много лесно отстрани. Да, правиш си един сайт, там пускаш един артикул и почваш и продаваш. Само, че доста време се борих с това дали е свободно името, как да го кръстя, откъде да намеря домейн, как да го свържа с моя производител на тениските, качеството на тениската дали е добро. Ако е нещо, което на мен не ми харесва, аз не искам да го продавам, защото хората няма да го носят. И така нататък. И те са много, много, много стъпки, които те първа предстои да откривам и да разбирам. Но за момента Project Cited е това. Започна като бранд, който искаше просто да стигне до хората, които носят маски, за да ги продаде, но се превърна в нещо, което е за културата на улицата, за хората, които са out of sight. Затова е, нали, Cited. И продължавам да го развивам все повече към културата. Реших, че няма да е просто поредния бранд за тениски, а всяка тениска ще трябва да означава нещо и носейки я човека, той носи част от самата култура. И в момента сме на такъв етап, в който аз изучавам своите клиенти в дълбочина и всеки, който носи тениската, му искам фидбек, поддържам контакт с тях лично, пишем си, чекъпваме, казват ми, нали, какво са видяли, кое не са видяли, кой е носил тази тениска, къде са я носили. И трудно е. Когато не е просто бизнес, а е нещо повече, е по-трудно и отнема време. Трябва да се изгради доверие. Да, твоето е по-скоро някакво начинание на бизнес, обаче с послание, което искаш да отправиш към хората. Това ли е най-трудната част в развиването на твоя бранд? Или ако има някаква друга, която искаш да споделиш с нас? Мисля, че най-трудното е да разбереш как да предадеш тази сложна концепция на някой по възможно най-простия начин. Това е наистина пипкаво, защото реално погледнато, ако искам моя бранд да е успешен, трябва децата в 3-ти клас да знаят какво е то. Трябва да мога да го обясня в началното училище, да влезна, да им кажа, това е Project Cited и това е бранда. И всъщност е трудно, защото в моята глава те са 13 000 идеи и всяка е на различно място и оформят една голяма картина и аз го виждам, но да го изкарам в света по начин, по който да го видят и другите и то да е лесно смилаем, мисля, че е най-трудната част.
Да, изисква време, обаче мисля, че ще успееш. Надявам се и този подкаст да ти помогне повече хора да разберат всъщност какво се крие под твоята идея. Не просто някакъв бранд за тениски, а твоето послание към хората, които ще си закупят тази тениска и ще я носят. И те да се чувстват все едно, че са част от някакво общество. Благодаря ти и аз силно се надявам на това, да. Ти вече си разпознаваем, както казахме, имаш някаква изградена аудитория в социалните мрежи. Това подпомага ли в популяризирането на твоя бранд? Или просто го споделяш така сред близки, приятели, с хора, които се срещаш? Или главно разчиташ на социалните мрежи за популяризацията му? Всъщност се оказва, че мислих си, че ще може моят личен бранд да е нещо, което да го захрани, но дори аз самия подсъзнателно страня от това. Не го имплементирам навсякъде, показвам го в свои видеа, нося го, но това, на което разчитам всъщност е от уста на уста. Словото, мои приятели да го носят, техни познати почват да се интересуват. О, какво е това, нали? Коя тази тениска, виждам те с нея толкова често, нали? Така и така, така и така. И малко по малко, всъщност, благодарение на това, хората започват да го разпознават, но мисля, че продажбите идват от личния ми бранд повече, но това да го разберат хората идва от моето обкръжение и моите близки хора, които носят продукта. Малко е странно. Обаче, ако примерно изключим твоя бранд, социалните мрежи помагат ли по някакъв начин на тези стартиращи брандове да достигнат до повече хора? Да, със сигурност. Най-малкото зависи от съдържанието, което съм качил, но между 6 и 26-36 хиляди човека виждат някакъв продукт, когато го използвам. Имало и случаи с много по-голяма гледаемост, но това са по-скоро изключения. Така че стига бранда или нали, продукта да резонира добре с мен, със сигурност достига до повече хора. Особено когато ме виждат ежедневно с него. Така че, да, бих казал, че социалните мрежи са голямо оръжие с много голяма отговорност. Трябва да се използват, защото е нож с две острията. Да. А къде е границата между личния бранд и бизнес бранда, който изграждат хората? Трябва ли да е обвързан по някакъв начин личния бранд с бизнес бранда ти, или те трябва да са напълно отделни един от друг? Не мисля, че трябва, но е хубаво да бъде обвързан. Защото личният бранд печели много доверието на хората, както казахме, отговаря на въпроса кой си. И когато човек знае кой си, има чувството, че те познава. А когато те познава, е по-склонен да се довери на това, което му казваш, примерно купи този продукт или тази услуга, тя е добра. И в случая бих казал, че ако искаш силен бизнес и нали, бранда ти да се продава, би било добре да изградиш личен бранд, дори да не си ти самия. Нещо, което давам като съвет на мои приятели, защото те ми казват, аз не искам да се снимам пред камерата. Никой не те кара да се снимаш пред камерата, но намери някой, който отговаря перфектно на въпроса кой е човека, който стои зад бранда. Тоест, Red Bull, създателя на Red Bull, не се снима как скача от самолета той с парашут, но снима хората, които могат да го направят. И смятам, че както в бизнес света, за пример мога да дам Джак Ма, мисля, че така се казваше човека открил Alibaba, той казва, аз не съм най-добрия математик, нито съм най-добрия инженер, нито нали, какъвто и да е друг специалист, но моята работа е по най-добрия начин да намеря тези хора и да ги вкарам в една система и да работят заедно. Тоест, ако искаш хубав, стабилен бизнес бранд, по-добре или развий себе си като личен бранд, близък до него и свързан с него, или намери някой, който вече развива себе си в тази насока и го направи лице на бранда. Но със сигурност е добре всеки бранд да има лице, което е представител на личен такъв. Ние вече почнахме да говорим за бизнеса, за реалните реклами, партньорства и така нататък. Инфлуенсърите, създавайки тази
тази популярност превръща ли се по някакъв начин в бизнес? Вече можем ли да наречем професията инфлуенсър като вид бизнес? Има ли някой, примерно, който си регистрира личния бранд като фирма, за да се каже, че това вече е реално работещ бизнес? Може да е някаква маркетингова агенция или нещо друго? Да, мисля, че бихме могли да го наречем бизнес. Много голяма част от моите колеги инфлуенсъри имат фирми, през които те трябва да пуснат фактура на брандовете, които работят с тях. Следователно, мисля, че всяко едно лице, всеки един инфлуенсър би могъл да бъде бизнес сам по себе си, стига да се приема като такъв, но не съм много сигурен, че може би отговарям точно на въпроса ти, ако нещо пропускам. Не мисля, че е достатъчно изчерпателно, че хората могат да си изкарват прехраната от това и да го превръщат в своя бизнес, нещо свое, което те са създали. Това може да е някаква форма на стартъп, примерно. Ти започваш да качваш съдържание в интернет, ти ставаш популярен, достигаш до хора, достигаш до компании и започвате да си партнирате заедно. Според мен това партньорство си е чист бизнес. Защото отношенията ви са бизнес отношения. Ти печелиш от това, те също печелят. Да, факт. Да. Това имах предвид в този въпрос. Следващия ми е малко личен. Не знам дали би искал да отговориш на нещо такова. Имаш ли момент в твоята кариера, с която се гордееш най-много? Така като се сетиш, казваш, това е най-голямата гордост в моята кариера. Аз нямам нищо против да ти отговоря на този въпрос, но смятам, че има такъв. Естествено, че има момент, който ми е любим от всички и съм бил най-горд от себе си тогава. Мисля, че това беше на концерта на Графа, когато бях стилист. Не само на него, ами и на всеки, който се качи на сцената. И всъщност това мисля, че беше първия момент, в който аз пред себе си казах: Йоане, гордея с теб. Нали? Нещо, което много имах нужда да чуя тогава и просто беше в момента, в който допреди това аз примерно съм стоял 2-3 часа и съм гладил ризи, съм дърпал и съм късал ръкави, и съм нагласил аксесуари и така нататък. И те хората стояха, нали, аз в една малка стаечка долу, в бекстейджа, в една малка стаечка и те влизат всички вътре, това ли да сложа, онова ли да сложа, как да го сложа, така. И една огромна какафония, един огромен хаос и аз не можех да разбера изобщо, нали, къде се намирам всъщност и какво се случва. И когато всичко това приключи и отидоха хората на сцената и аз отидох и всъщност след втората песен може би си казаха, аз тия хора и сега бяха при мен долу и ги обличах и си говорихме нормално и сега изведнъж са тук на сцената и всъщност се оглеждам и виждам една зала, която има толкова много хора вътре и гледат и са дошли за този концерт. И тогава си казах, със сигурност стигам някъде. Нали, може би не искам да си давам винаги голямото браво, гледам да се държа малко по-смирен, но тогава със сигурност си казах, ево. Много се радвам за теб. Пожелавам ти още такива върхове да постигаш, даже да ги надминаваш. Благодаря. Значи това за успехите. А имаш ли някакъв провал по време на пътя си? Не само провали. Които всъщност са оказали в последствие много ценни уроци за теб. Да, както ти споделих малко по-рано, когато отидох да живея в София, на 10-тия ден вече бях бездомен. това мисля, че беше един от, нали, ако може да го наречем провал, който ми даде много ценен урок. И след това, нали, съответно и работих 2 работи, правих съдържание. От едната работа си тръгнах, нали, не успях да издържа там, още един къс провал. Но те са наистина са оставили белези в мен. Научили са ме на това да разчитам на себе си. Ако трябва да стискам зъби, наистина да стискам зъби. Това са чисто лични провали. Професионални бих казал, че както ти споменах също за Графа, за клипа на песента Черен гранит, мисля, че се казваше песента. Това ми беше първият официален
ангажимент за някой артист. И отивам аз на деня на снимките, нали? Подготвен смисъл, всички дрехи и така нататък, нали? Имам си парна и отива в мен всичко изгладено и така. И започваме да снимаме и аз се отпускам малко с екипа и по едно време почвам да питам, добре, а сега какво снимаме? И цял ден, човек, наистина не знам, режисьора тогава, Крис Захариев, безкрайно съм му благодарен за това, което изтърпя с мен цял ден. Постоянно ми казваше, да, сега снимаме това, сега ще са тук, сега ще са там. И вече към края на деня, наистина май бях прекалил и ми каза, виж, Йоански, аз съм изпратил между другото сценария и ти го имаш. И би било по-лесно за теб да го погледнеш. Супер soft skill направо. Аз даже не се усетих тогава в момента, че правя грешка. Но това, което се е отразило на по-късен етап, нали, доколкото знам, е, че той не е приел толкова на сериозно моята роля след това като стилист. Не искам да правя лоша реклама за него, просто знам, че не ме е търсил за бъдещи ангажименти и сам ми беше казал, че нали, трябва доста по-стегнато да работя в такава среда и предполагам, че за това той все още не е взел моята роля като стилист, като нещо, което е нали, автентично и оформено и отлежало във времето, защото просто е видял първоначалните грешки, които съм направил. И ето това е един професионален провал, който аз наистина трябваше да взема предвид, че имам сценария на телефона и мога по всяко време да видя какво се случва. Това ме научи да съм по-организиран и първо да се опитам сам да намеря информацията, преди да попитам някой друг за този отговор. Да, много, много ценен провал беше това. Той ти е направил една много хубава градивна критика, която да е като обица на твоето ухо. Да. А има ли хора в социалните мрежи, които те критикуват и ти как се справиш с това? Как се справиш с хейта в социалните мрежи? Почти ежедневно имам хейт коментари. Не, сега ежедневно, може би е прекалено, ама доста често имам хейт коментари. Първоначално първият хейт коментар бях като нали, защо? Как така? Защо някой би ми написал хейт коментар? Аз какво съм направил изобщо? Тогава, примерно, 1, 2, 3 дена си го мислих този хейт коментар. Викам, добре, сега защо? Откъде дойде? Какво означава? Как да направя така, че да нямам повече такива коментари? Докато не почнах да забелязвам, че хейт коментарите правят видеята ми много успешни. Много успешни. Благодарение на хейт коментари, това беше първото видео, в което представих идеята ми мъж да носи пола в едно Get Ready With Me, то мисля, че продължава да събира много гледания, само защото има много хейт коментари отдолу. И хората се връщат и почват да се хейтат един друг. Има хора, дето ме защитават в коментарите. После почват едни караници. Човек направо... И това е много полезно, реално. Това е много полезно. И продължавам да ги получавам. Имах стратегия по едно време. Ще отговарям, ще се захапвам с тях. Значи всеки хейт коментар, който получа, аз ще му връщам и почвам съвсем открита война с човека. В обяснителен режим. Да, в обяснителен. Изцяло. Да. И това не сработи толкова добре, но стратегията беше да ги връщам към клипа. Реално. Защото алгоритъма го разпознава като този човек отново отваря клипа. Този клип значи е интересен. Давай на следващите хора. И го пуска на аудитория, която е подобна на него. Представи си един, който ме е нахейтил, го пуска на още 10, които са подобни като него. Супер! Влизат всичките и почват да пишат. По едно време ми влияеше, после се опитах да го използвам като нещо за мен. Сега просто всеки хейт коментар, който видя и леко се усмихвам. Но все още има моменти, в които ме хващат по-емоционален и ма гложди отвътре, искам да отговоря, признавам си. Искам да върна някакъв коментар, нали, дори един път даже си мислих, ще го кача този коментар на стори, на сторито съвсем спокойно ще си отговоря и ще си дам моето мнение. Няма смисъл. Няма смисъл. Помагат ми повече, отколкото ме забавят, така че гледам да не им обръщам внимание. Но със сигурност не просто е така. Ти си използвал този инструмент в полза на себе си, от това да достигаш до повече хора,
реално ти си намерил смисъла на хейт коментарите. Вече няма защо да им се сърдиш и да влизаш в обяснителен режим. Просто ги използвай, за да популяризираш съдържанието си, защото аз не мисля, че има артист в социалните мрежи, който не получава хейт коментари. Да. Ти дори да си идеален, перфектен в това, което правиш, не мисля, че има някой, който нула хейт коментари да получи. Никакви. Да, няма Няма съществува. такива хора. Така че може само да се радваш, че хората изпитват нуждата да ти отговорят с нещо, да има обратна връзка. Както до сега разбрахме, че ти използваш тази обратна връзка не само в хейт коментарите, а и във всичко друго. В това да развиваш своя бранд, търсиш обратната връзка на хората, как те се чувстват, какво според тях липсва в твоя бранд и така нататък. Това е един много хубав инструмент, който можеш да ползваш само за себе си, за твоето развитие. Да, така е. Опитвам се. Хубав е инструмент. Да, понякога хората могат да са уязвими, да не са в най-подходящия момент, в който четат хейт коментара, обаче мисля, че се преодолява. С времето ще го преодолее, според мен. Аз така говоря, че аз всеки ден получавам хейт коментари и съм ги преодоляла вече. Сигурно ще се разплача на първия хейт коментар. Стига де. Със сигурност. И аз ще влезна в обяснителен режим. Да, тогава просто затваряш телефона, изключваш го и първото нещо, за което можеш да се сетиш, което можеш да правиш, го намираш. Чистиш, переш, готвиш, каквото се сетиш. Всичко. Просто да ти се махне от главата. Да, и аз така мисля. Това е най-правилното нещо. Да се върнем на темата. Какво е нещото, което те мотивира теб най-много да създаваш съдържание? Желанието ми да изразя себе си, честно казано. Имам периоди, в които ми писва наистина и ми се иска просто да си изключа телефона, да си изтрия Инстаграма за няколко дни и просто да кажа чао, баста, но просто има едно желание вътре в мен, което е да споделя моите виждания, моите възгледи, изкуството, което правя и творя и да срещна разбирането от среща. И смятам, че поне за мен това е много голямо гориво, зареждащо е. Второто нещо, което ме мотивира е, че искам да видя промяна в съдържанието, нали, което гледаме и консумираме всеки ден. Не искам да е толкова перфектно, защото смятам, че всеки от нас е потърпевш на това перфектно съдържание. Нали, искам да кажа, че почваме да се чувстваме зле, сякаш този човек постоянно ходи на почивки, другия примерно има вече на 24 години, има 5 фирми, кара 6 коли, не знам си какво си, не знам що си. Тази мацка примерно беше бременна до преди 2 месеца, сега отново е 35 кг, как се случва. Нали, такива неща, които хората представят себе си в най-добрата им светлина, ми е писнало. В смисъл, и мен ме е потискало и на моменти продължава да ме кара да се чувствам зле, когато виждам, нали, поредния 19 годишен милионер, който не знам откъде ги варат тия пари, но желая просто да сме максимално откровени едни с други и искам да изкарам най-човешкото от инфлуенсъра в себе си. Това е второто нещо, което ме мотивира. И на трето място, всеки от нас работи за пари. Няма да се лъжим. Както казах преди малко, това може да е много добре платена професия. Стига да развиваш себе си в нишата, в която си и да се позиционираш правилно, това може да ти се отплаща много добре финансово. Така че това са трите неща, които ме мотивират най-много за съдържанието, което създавам. И смятам, че това е достатъчно и може би и за другите хора е по същия начин, за другите инфлуенсъри. А като се обърнеш назад и погледнеш твоя път, който си изминал до сега, кое е най-важното нещо, което научи за себе си? Най-важното нещо, което научих за себе си е, че на моменти много се оставям на емоцията. Прекалено съм емоционален на моменти и това пречи. Но въпреки всичко съм стигнал до където съм стигнал. Друго, което научих за себе си е, че нали, това беше нещо негативно, което си взех като урок. Нещо позитивно, което мога да кажа е, че
Не се отказвам. Имам нещо в мен, дето каквото и да се случи, много съм минат. И съм много упорит. Не казвам, че съм толкова трудолюбив. И на мен ми се иска понякога да си помързелувам, и на мен ми се иска да си открадна 1-2 дни. Ма като искам нещо, правя го. Просто това са двете качества, които, нали, мога да кажа едно нещо, което трябва да подобра в себе си, е това да не съм толкова емоционален, а да взимам решения повече базирани на логика. И другото е, че мога поне да се потупам по рамото за това, че не съм се отказал до тук и планирам и да не се отказвам. И не на последно място, защото ще имаме и въпроси от публиката. Кой е най-добрият съвет, който си получавал до сега и искаш да споделиш тук с всички слушатели и нас? Най-добрият съвет, той не е в дадена насока, по-скоро е мъдрост, не точно съвет, но баща ми го е казал, промяната започва отвътре навън. И това резонира много с всяка една ситуация от живота ни. И ако не харесваме нещо отвън, наистина трябва да погледнем навътре. И продължавам да го прилагам, повярвай ми, получава се и работим всеки път. Това е... Важи за всичко. Каквото не харесваш, просто обърни се навътре, погледни откъде тръгва, намери корена на проблема или на нещо, което те тормози и го промени оттам и ще стане и отвън. Като манифестацията, нали знаеш, събуждаш се, аз сега ще имам много успешен бизнес, другата година, така. И ти го посаждаш го това семенце вътре в себе си и то почва да расте, но то почва да расте отвътре. Много ти благодаря, Йоан, за този искрен разговор, който проведохме с теб. Ти, според мен, много ясно вече всички зрители разбраха какво седи всъщност за целият този процес. Това да си инфлуенсър, за личния бранд, за бизнес бранда, който притежаваш, как си партнират компаниите, как работят инфлуенсърите с бизнеса, дали те са важна част от маркетинга и все по-важна ли ще стават. Благодаря ти за искрените отговори. Аз ти благодаря за прекрасните въпроси и че успя да водиш така добре този подкаст. И аз ти благодаря за хубавите думи. Сега искам да дам възможност на зрителите ни тук в залата, ако имат своите въпроси, да ги зададат на микрофона. Емилия Гинева. Здравейте. Май работи. Здравейте. Казвам се Емилия Гинева. Представител съм на Pimex Engineering. Здравей, това, Емилия. което чух, толкова много ме вдъхнови. Първо, че сте много млад човек, който има вече ясно изградено бъдеще. Благодаря. Изключителната мотивация, енергията, с която присъздаваш като отговор на всеки един въпрос, ме кара да се чувствам щастлива, че такива млади хора има в Пловдив, в България и че мога да се гордея, че съм българка. Благодаря. Че ти си направил това, което каза за графа. Влади Ампов е, как да ти кажа, обичам го от малка, а той е малко по-малък от мен. Но тъй като родителите са му това, което е той днес, защото те са му дали това бъдеще, а ти каза, че си се вдъхновил от гардеробите на твоите родители, че са били много подредени, че са били изискани, че това ти е дало начало и старт, ти да имаш това, което си сега днес. Така. И да правиш този успех с тези дрехи, просто ти се възхищавам. Благодаря много. Още по визията ти личи, че си уникален, че си ти, че имаш какво да дадеш и раздаваш енергия. Благодаря ти, че те има. Аз ти благодаря. Но изключително ми е неудобно. Не съм свикнал с това. Благодаря ти много. Радвам не знам какво се. друго да кажа, освен благодаря. Наистина. И ми се Бъди изпотиха жив и дланите здрав, вече. много мотивиран, щастлив. Живей така, както си поставяш. Наистина семенцето се посажда всеки ден от нас самите, когато се събудим. Усмихнем се на огледалото, на изгрева на слънцето, на природата, която разсъфва,
на всичко, което вече е в някакъв зародиш да ни зарадва. Дори розовото листенце, което виждаме на овошката, аз се вдъхновявам всеки ден от малкото, което ме радва, че природата е жива. Ами според мен точно това е изкуството, да намираме щастието в малките неща. Пролета идва, в смисъл само след 3-4 дена. Това е начало за нещо ново, което се ражда. Искам да ти дам естествено мотив да направиш нещо в твоите дрехи за природата, която се ражда всяка година по различен начин и ни дава своя нов енергиен заряд. Добре, със сигурност в следващите 4 дена ще съм го направил. Обещавам. Благодаря ти. Аз благодаря. Бъди жив и здрав и много щастлив. И Това вие е от така. мен. Тъпко море ти се връща. Благодаря. Благодаря ти. Други въпроси, ако някой има? Мисля, че ги е срам хората. Ако ми позволите, доцент Мина Ангелова съм от Пловдивския университет и част от офиса за технологичен трансфер. Благодаря на Йоан, че се отзова на нашата покана и беше гост в втория подкаст. Определено много впечатляващо присъствие на един млад човек. В мен така доста въпроси бяхме подготвили, то вече няма какво повече да попита човек, но може би за мен останаха неотговорени 2 въпроса. Тъй като съм преподавател, първото, което ме интересува, тъй като не сподели къде е и какво си завършил, доволен ли си от обучението си? И втория ми въпрос, добре, нека един по един да ги караме. Не съм завършил нищо. Доволен съм от обучението си въпреки всичко. В Австрия съм учил в Техническия университет архитектура и след като разбрах, че за мен като доста креативен човек Техническия университет не е може би най-подходящото място, преместих се в Академията по изящните изкуства, отново в Виена, отново с архитектура. И честно да ти кажа, това е моето място. Влюбих се там, в хората, в образованието, във всичко. И въпреки това реших да се прибера в България, защото имаше за мен нещо недовършено тук. Смятам, че го довърших, бера плодовете му и тепърва предстои може би да го завърша. Ако трябва да съм честен, не съм на 100% сигурен, но знам в себе си, че дори да не е тази година, ще се върна там и ще я завърша тази архитектура, и бакалавъра, и магистъра. Така че тогава пак ще ти кажа, ще се свържа с теб, когато имам и магистъра от Академията по изящните изкуства и ще ти кажа наистина кое ми е харесало. Но за момента само това мога да допълня. То е напълно достатъчно. Не е необходимо към момента да си завършил. Важното е, че си в процес на непрекъснато обучение. Това е процес, който цял живот ни съпътства. Така че и ти успешно се включил в него. Сега, тъй като последните няколко години, вече студентите ни са част от поколение Z. Поколение Z са родените от 1997 до 2012 година, от които и вие двамата принадлежите, и прекрасната ни водеща, която ни е отлична студентка. В това поколение Z се изискваше от преподавателите да променим начина си на преподаване. Това са хора, които са израснали в социалните мрежи и в този нереалистичен свят. Какво можеш да посъветваш преподавателите от гледна точка на намиране на език с тези специфични вече студенти, които живеят някои от тях в фантастичен свят, свят с много филтри, с много нереални неща, как да ги върнем на земята? Защото това в един момент поражда много противоречия в един бъдещ професионалист, а при нас в университета се стараем да изграждаме и да утвърждаваме професионалисти в различните области. Смятам, че пътя към... Ако трябва да го генерализираме, да намерите път към тях е също толкова важно, колкото да ги оставите да намерят път към вас те. И в случая сега, както казвате, това са 2 различни свята. Не смятам, че на 100% трябва те да се върнат на земята,
Не смятам, че и на 100% образованието трябва да се премести в дигиталния свят, но мисля, че най-малкото, което можем да направим е да видим какво отнема тяхното внимание от това, което се преподава, и би било прекрасно, ако това, което се преподава, влезе в устройството, което отнема тяхното внимание. И има доста начини да се направи по-интерактивно, като може да са просто анкети или чрез телефона си те да вземат участие в различни игри, но винаги хората са учили по-добре, когато играят и не приемат нещо толкова на сериозно, колкото и да е сериозно то. Смятам, че да, в днешно време и нашето поколение Z сме доста трудни като характери, като хора, към които да достигнеш, когато става въпрос за нещо по-сериозно, защото всичко сме свикнали да го взимаме на майтап, малко или много. Но може би пък ако се престорите дори за момент, че не е толкова важно и се качите на тяхната планета, най-малкото биха ви имали доверие. Защото ако видят, че ги разбирате, със сигурност биха били склонни да направят компромис със себе си, за да разберат вас. Което смятам, че е универсално правило за човешките взаимоотношения.